Искам той коти. Когато си жена, играеш те игри. Тук са те и чабе, никой не проучава мене. За да направим играта по-интересна, на всяко убийство ще си изхвърляме оръжието, с което сме убили човека. Нямаме право да убиваме хора с едни и същи оръжия. Тото е супер! Ей ми, честито! Чакай да си намаля графиките само. О, майко! О, майя, че изпуснах на миналия батъл бас, имаше едно момиче котка, де беше бахтякото. Искаш и аз да съм мазна жена, чакай малко. Чакай. Да, точно е тая. Просто си гей работата. Чакай, тая си я искала. Да. Ей, идеално. Значи няма да я сменям, с нея ще играя. Господи. Как по-оцелих? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite. Както чухте, ще направим едно доста готино предизвикателство, което никой не знае как ще свърши. Когато убием някой, нямаме право да използваме вече това оръжие и трябва да го изхвърлим. Дали ще се справим, предстои да разберете. А вие, ако искате още подобни предизвикателства, не забравяйте да счупите лайк бутона тежко, да напишете долу в коментарите какво желаете да бъде следващото предизвикателство и, разбира се, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате. Да ви напомня, че имаме ново видео в влог канала, ако не сте го гледали, и също така от утре в Twitch профилът ми може да гледате на живо ролплей. Най-после го завръщаме, така че надявам се да сте доволни. Начален час някъде около 19.00 предполагам. Или 20.00. Абе, просто последвайте ми Twitch профила и си включете известията. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ай скочим... Е тука. Това изглежда интересно. Не, Роки. Роки винаги е на късмет, слушай сам. Много е на късмет. Сашко, насам. Насам. Виждам оръжие. Виждам второ оръжие. Така. Идеално. Охо. Това ще го използвам за по-тежки случаи. Леле, какво е това тук, бе? Моля. А! Как ми го се? Как ми го... А! Човек! Ох! Бот. Не е смешно. Много ще ми забавно. Вземи това. Как ми взе пъмпа? Чакай, ела бе, аз имам още една, аз мислех, че съм взела само едната. Ела, добре, дай да убиваме народа, че... Къде? Ей тя. Чай, че на мене ми забива яко. Къде е този народ, бе? Кой стреляш, бе? Фърляй си оръжието! Да не съм ти видял пъмпата. Ами, добре, чудесно. Ама аз взимам тойта тога. Не, значи, нямаш мойта. Право. Е, що? Защо? Просто е бил при мене. А! А! Помогли ми, бе! Е го там! Спокой се, бе. Как я гледаш? Най... Най-но кръв беше. Гледам си пъзло. Добре, не съм губил, този пъм го хвърлям. Нямаме право да си взема зимно оръжие, ей, читър! Що? Е, как що? Не! Аз стоя добре. Ето така може да си ги менкаме колкото искаме. Чакай, чакай. Стой да хелнаме, чакай. Бързо, че има някакъв човек тук в нашата зона. Така. Изкараха кала. А то се отдалечава. Хвана го страх. Е, ние как ще разберем дали се взимаме нашите си оръжия? Еми ще гледаш, маняк! Ако не си сигурен, няма да взимаш. Да. А, маха. Така. Топ, тази логика да наскачаме на едно място, защото ние ще взимаме те и наши си оръжия. Добре, давай да го гоним тоя. А, чакай, чакай. Това е дърво, бе? Имам ключ за бункера и тука. Аз чам нататък, там има бункер. Ох, и ще оставим човека. Добре, стой. Бе, той ще умре. Аз се зареждам с максимално напомпани оръжия, за да... Е, а чакай, там имаше един счупен вендинг. И за какво ти е? Защото пуска разни работи. Тук има снайпер. Добре, аз ще го взема, за да сменя едното оръжие. Не го знам къв е този снайпер, за първи път го виждам. Някакъв нов. Оп, кола. Къде? Къде?
Добре, аз го убих, хвърлям си. Ей! Чай да го скрия. Аз слезнах долу. Добре. Охо, яба! Още едно такова! Сменяме го! Сплашки, чакай да сплашнем. Взимаме чък-джъга. Ако искаш, разумия, тая помпа хубава е. Тя се апдейтва. Ще взема и колдрекс. Ти с помпи знаеш как бачкат? Не. Апдейтваш си я. Колкото повече демидж убива и животни по пътя, пак дигаш и... Нали, да стана на епик, на легендари. Да, да, видях. Еми, само с животни ще мога да работя, защото хората... Абе, и хора помпи с нея. А, пред нас човек, стой! Е, там се бият. Той е строител на гипс картони. О, да. Ех, демид, стой! Нямам SMG, това не е добре. То трябва да е на Малком. Защото се криеше. Ау, как ма стана? Чакай. Олен топък. Човек зад мене. Ами... И зад мене, и пред мене, и насякъде са. Аз съм GG. Ох, усетих. Тия са мизерници двама. Ох! SMG! Ау! Къде бе? Ти можеш да бегаш, аз съх чел вътре, ще и че. Ах, това ще е трудно. Искаш ли да направя да си играем нормално, без да фърляме оръжието? Не, ще ги хвърляме. И без, че... Виж, убих го единия! Ама без помпата! Абе. Има ли хора? Обаче пак и за тук се съберат бе хора. Добре. Един от дясно на мен, един от ляво на теб, 4 отбора са май. Аз кацам ето тук. Не, ето тук виждам оръжие директно. Добре, аз ще взема минтата отгоре. Ако мога да убия някой, докато ще пада... Той е шилд! На 90 го оставих. Не мога да оцеля човек. Хвърлям ти минта, ето. Аре бе, добре, един го убих. Той е едно, да я, ама. Ай, в гроба. Трябва сме на оръжието, не мога да го ползвам това вече. О, тук има чък-джък. Ако искаш да го пускам. Чакай. Късно. Оръжие. Хора! Аре бе, Сашко! Нямам оръжие вече! Добре. Спокойно бе. Ох. Още хора! О, фак, аз трябваше, верно. Ей, съм джуто. Айде лека! А, пич! Ти не си добре. Айде лека и на тебе! Две убийства. Взимам пистолета на тоя. Пъмпа на тоя и още един пистолет имаме. Така. Общо 6 убийства вече, добре. Това е нещо друго. Пусна да има, да го правим пак. Ето го. Аз ще го убия този пистолета. А, е тук, ако искаш, има един минитъл, ако можеш ги вземи. Аре бе, умирай, лека. Добре. Не е бил той обаче. Идва приятеля му. Може би бил приятеля му. Абе, стой е бе, споко. Добре, минус 2 пистолета. Добре. А, че ли? Ето има минитъл. Пусна съм един минитъл, има е там. Тук има торти, ако искаш. Добре, споко, аз се нацепих на животно. Ама минта.
под нас. Ето ги долу. Не стреляй с това оръжие, бе, мизерник! Вече го уби! Как продължава? Убиваш и фърляш. Ето, да. Тя продължава. Ма не, аз... О, да. Някой стреля ли? Верно. Ами ето, аз ти казах, че забравят. Къде си, бе, пак? Гардовете. Ох, защо трябваше да ги стреляш тя, гардове? Е... Уби ги с снайпера. Единия е долу. А! Тук има бункери, мисля, че имам ключове. Чакай. А, да. Мога ли да го отворя? Охо, мога! Къв си ти, бе, не го пипай! Пип много късно е. Охо! Кво е това? Е, сига, бе, сериозно ли? Кво направи, бе? Пах ти малкия трол! И сега някой ни вземе лута. Хора! Хора! Браво, Сашко! Къде е? Пред нас. Единя е насрам. Влезе в туалетната! Аз единия го убих тук. Добре, мъртъв. Нали си го убила, бе? Да, ма бе, акулат. Шилд нямам. Добре, как си го убила и приятеля му го нокнаха, не умря? Може да е бил някой друг. Аз този директно го убих. О, златен пъмп! Гледай за малко да го... А! Помощ! Помощ, бързо! Добре, защо си мога сега? Мога бия са. Ох, защо си толкова далеч? А. Браво! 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 Аз ти викам за... Не, няма да се успокоя! Не се успокоиш. Абе, те да нямат рожден ден, ме пише пет отгоре с свещичка. Да, бе, 5 години Fortnite. Ще направим ли повече от едно убийство? Също аз тази игра миналата направих. Миналата игра направихме... Ле, Сашко, тук се изсипа китайския народ. Виждаш ли какво става, като слезеш най-накрая? Чакай, зави! Скачаме тука! Зави! Кто там? Защото тука няма никой, има оръжия. Бая оръжия има. О, боже. О, боже, не го оцелих. Боже, господи, тоя как ме цели толкова, бе? Приятеля му не ме харесва. Вече аз не мога ги видя. Отляво на нас е приятеля му. Не знам къде обаче. Его там. Оцелен за 70. Това е тази топка, бе. Ох, тука стана... А, Сашко, къде се навря? Ми, браво. Сашко, загина. Еба с мамата. Да, направиха ни сандвич. Не знам защо трябваше да летиш. Ми, що не дойде с мене? Какво правиш тук, пъзло? Ето това правя. Стирам хората. Ти не дей с чисто оръжие, златно. Стой, бе! А, той умря! Добре, някой друг уби. Това също е идея. Аз да ги сварам, те да ги убиват. Проходна идея. То се хилва там. А не. Това не се брои за моя кил, така че просто ще го... А как го рипутваше от 10 км, ако не е тайна? Не знам. Значи с това оръжие го убих. Взимай това. Охо. О, не. Оп. Беги, че пристигат. Щяха да ти запалят дупето. Да се пробват.
Те са двамата там? Да, жени гадни. Пате, колко са, бе? Надуват балони. Да им надуя... Ей, има... Някой не си е платил и е спрял неправилно. Къде ги дрънкаш, бе, момче? Колата беше с такова. Но... Как се викаше, Скоба? Къде са? Не ги знам. Но още са в хотелчето. Нок! Браво! Браво! Само че то знаеш, че още и вътре май. Да. Вътре ли? Браво! Оу! Оу! Ай съм, че... Погодяваме! Спокой се. Бах ти, човека. Чай са, двете SMG-та трябва да ги изхвърля. Ти... Кво каза тук що? Двете SMG-та. Едното беше МК. Е, откъде да знам, мислих, че беше SMG това. Ти дабъл пъмпа, нали знаеш, че не работи вече. Не ме интересува какво работи, какво не работи. Кълтаме тука тежко и те ревайвам. Пред нас. В гръб. Целя. Мале, какви са тия думички от тебе сега пак, а? Долу! Той стои. Паднах! И аз отдавна. Хвана малко! Кри, кри! Ами, кри, кри, аз отивах при тях даже. Да, браво. Сам е... Ох, Сашко... Ам кога направя? Капа ти го правиш тъй. Ама аз се ръшвам. То хубаво ръшваш, ама не се ръшва така. Тихо. Ай, къде са тия строители? То по-скоро, защото... Не знам... Леле. Не чак тия строители. Да, знам. По принципи на мене не ми се парат такива строители. Що има сега такива? Ненормално си. Това го пръснах. Не виждам. Цена го. Бата, аз слизам надолу. Искам да отмъстя. Чакай, натам чувам, че се бият. Аз не съм играл толкова време и... Хоп. Нок. Бе. Аз пак чак са снайпер. Не мисля, че сте толкова точни. А! Беги. Умрях. Бе, възко жабата. Еми, няма. Сашко е много слаб. А, да. Оправдавай с мене. Направих 6 убийства, бе. Абе, направил си. Аз 10. Къде го пиши? Искам го черно на бяло. Добре, не успяхме да направим победа с това предизвикателство. Може би ако бяхме направили още една-две игри или ако бяхме изключили строителството, щеше да бъде доста по-лесно за нас. Нищо де. Най-вероятно следващия път ще се справим. Ако епизода ви е харесал и искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!